Около 4 промила алкохол при управление на автомобил от неправоспособен водач. Драги рълчете, 3,84 промила. Пияни без книжка. Както всички знаете, това нарушение представлява престъпление, тъй като употребеният алкохол е над 1,2 промила. Наказателният кодекс предвижда наказание лишаване от свобода от 1 до 3 години, ако това е първо престъпление от този характер, както и конфискация, т.е. отнемане на автомобила в полза на държавата. По данни от полицейските служители, лицето е изминало разстояние от над 20 км в това състояние. В автомобила е открита водка, както и бутилка от бира. Бъдете внимателни, бъдете отговорни към околните, бъдете отговорни и към себе си, защото наказанията, които са предвидени, не могат да бъдат еквивалентни на последиците, които биха възникнали в такава ситуация.